Благодариме на Бога. Нека да отворим Библиите си. 1 Коринтияни, 12 глава. Нека да отворим Библиите си. 1 Коринтияни, 12 глава. Четем. Първо Коринтияни, 12 глава, четем от 24 стих. А благоприличните ни части нямат нужда от това. Но Бог е сглобил тялото така, че е дал по-голяма почит на онази част, която не я притежава, за да няма раздор в тялото, а частите му да се грижат еднакво една за друга. И ако страда една част, всички части страдат с нея. Или ако се слави една част, всички части се радват заедно с нея. А вие сте Христово тяло и по-отделно сте части от него. И Бог е поставил някой в църквата да бъдат първо апостоли, второ пророци, трето учители, други да правят чудеса, мощни дела, някои имат да имат изцелителни дарби, други с дарби да, на подпомагане, на управляване, на говорене на разни езици. Всички апостоли ли са? Всички пророци ли са? Всички учители ли са? Всички вършат ли чудеса? Всички имат ли изцелителни дарби? Всички говорят ли езици? Всички тълкуват ли? Копнейте за големите дарби, а при все това аз ви показвам един превъзходен път. Благодариме на Бога. Нека Господ благослови Словото, за да не говори човек. Благодариме на Бога за това, което прочетохме. Разбираме, че ние принадлежим на това тяло. И се радваме за това, че сме част от това свято тяло. Това тяло му завижда само дяволът и иска да върши зло. Но благодарим на Бог за това, че ние познахме Божията любов и тази любов ще бъде до века. И коя е любовта Божия? Толкова много Бог възлюби светът, така че даде своят единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Бог не прати синът си в света, за да съди света, но светът да бъде спасен чрез него, така че този, който вярва в него, да не бъде съден, но този, който не вярва в него, вече е осъден, защото не е повярвал в името на Исус Христос, на единородният син Божий. Ние призовахме това име. Това име е името на Исус Христос, което ни спасява. Чух в новините за един италианец, който е много богат. Който виждаше как стоят нещата с бежанците, как те се давеха в океаните, в морето. Така че този човек първоначално искал да си купи яхта, защото е много богат, но не си купи яхта. Знаете ли какво той си купи? Купи си един плавателен съд, една малка лодка, чрез която да спасява хората. Това е Божията любов. Бог изпрати единородният си син, така че ние, призовавайки го, Бог да ни спаси. Бог ни новороди в жива надежда и ние станахме чрез вяра в него Божии чада. След като приехме Исус Христос и се новородихме от Бога, свидетелстваме и за едно кръщение за оставане на греховете. И така ние влезнахме в Христовото тяло. В това тяло Господ не иска никой да се чувства сам. В Христовото тяло никой не се чувства сам. Някой от вас чувства ли се сам в тялото Божие, в църквата?
Има ли такъв? Никой не се чувства сам или самотен. Знаете ли защо? Защото Бог се грижи за нас, Бог ни е поставил в тялото си и така, че един друг като части от това тяло се грижим. Никъде в светът няма такова нещо. В светът има щастлявие, партизанство. Всички тези хора искат да бъдат по-добри и по-горе от другия. И ние, когато бяхме в светът, също бяхме такива човеци. Да бъдем по-богати, да бъдем по-мъдри, да бъдем по-силни. Но Еремият казва: този, който се хвали, нека се хвали с Господа. Така и ние, брати и сестри, хвалим се с Господа. Нека се не хвали човек в богатството си, нито в силата си. Да не се хвали в мъдростта си, но къде да се хвали? В какво? За това, че той познава мен, казва Господ, и за това, че разбира Словото ми. Ако ти не си го познал, искай от Господа да го познаеш, защото това е ден, ден на спасение. След като ние сме в тялото Христово, никой не се чувства сам. Ако ти се чувстваш самотен или самотна и не си познала Исус Христос, искай от Бог да те да го познаеш, да повярваш и да влезнеш в това тяло, за да бъдеш в пълнота. Защото тези, които са самотни, Господ ги е поставил в църквата и вече те не са сами, защото се грижат като части от едно тяло един за друг. В църквата няма щастлявие, няма партизанство, няма грях, но какво има? Смирено мъдрие. В църквата няма чувство за малоценство. В света да. Но тук, в църквата, ние всички се грижим един за друг. Благодариме на Бога. Не се чувствай за това, че си сам. Не се чувствай зле за това. Не си сам. Господ те е поставил в тялото Христово. Господ те е поставил в едно голямо семейство, което се нарича църква. Не казвай, че никой не те е грижа за теб. Но всички, брати и сестри, всички ние се грижим за теб. Защото сме познали Христа. Христос не искаше да угоди на себе си, но какво направи той? Угоди на Бога и предаде себе си. Ние всички трябва да имаме този Христов дух и да се грижим един за друг. Затова и Господ ни е поставил в Божия дом, в Христовото тяло, за да не може никой от нас, никой от вас да не се чувства сам или самотен. Когато едно тяло или една част от тялото е болно, какво правим ние за тази част? Молим се. И този брат се радва за това, че братята се грижат за него. И тези братя не искат да угаждат на себе си, след като бихме казали: аз не съм болен и съм по-добре от другия. Не. Всички трябва да страдаме за страдащият. И затова в църквата трябва да има смирено мъдрие, както и има, брати и сестри. И се радваме. Радваш ли се за това, че си познал Христовото тяло? Който позна Христос в църквата, той намери изобилие от Божията любов. Значи не ти не си сам, нито си сама, но си намерил изобилие от Божията любов. Там, където се умножи прегрешението, където се умножи грехът, толкова повече се преумножи и благодата. Не се ли радваш за това, че Христовата кръв те чисти от всеки грях? Затова се хвалим и с Господа, защото Господ ни очисти от всеки грях. Това е нашата хвалба. В това ние се хвалим, за това, че Исус Христос ни прибави в тялото си. За това, че Исус Христос
ни очиства. И в църквата ние имаме изобилие. Чувстваш ли това изобилие, брат? Виждаме в църквата една вдовица, която не се чувства сама, защото тя има изобилие, защото тя намира Божията любов в Христовото тяло, за това, че всички са около нея, всички се обаждат по телефона и когато тя липсва или нещо е болна, питат братята, къде е сестра Мария? Обаждат се по телефона веднага на нея, за нея и се интересуват. Затова тази вдовица не се чувства сама, защото е обиколена от братята и от сестрите си. Не се ли радваш, че си в Христовото тяло? Не се ли радваш за това, че в Христовото тяло имаш изобилие от любов, от Словото Божие, за това, че Господ те е кръстил в духа ти? Хвалим се с Господа за това, че Той е с нас. Прочетахме за духовните дарби, както казва, всички ли са апостоли? Сега аз питам, всички ли са женени? Тук в църквата Христова всички ли са женени? Не са всички. Но сестрата, която не е омъжена, в Христовата църква, да знаете, че тя е за пример. Знаете ли го? Защо? Защото тази сестра, която може и да е на възраст, или както и братът, който може да е на възраст и не е женен, или сестрата омъжена, се слави Божието име, защото те не отиват да блудстват. Те славят името на Бога с живота си. Така че сестра, брат, Господ чрез теб се слави и Христовото тяло се радва за теб. Ти, който си сам и не си женен, или ти, която си сама и не си омъжена, да знаеш, че този, който е женен, слави Господа в изобилието си. Благодаря ти, Господи, казва за това, че ти ме ожени. Не казваме ли така? За това, че имам семейство. Но другият брат слави Господа за това, че е сам и въпреки това го слави. Но знаеш ли ти, който си неомъжена, че даваш смелост на братът, който е женен? Знаеш, че той взима от теб сила за това, че те гледа и че ти стоиш в Господа твърдо, защото този, който е женен, слави Господа, да, хвали се, но много пъти той не го оценява и е свикнал с тази мисъл. И много пъти на съпругата си и говори неучтиво, на висок глас. И много пъти я обижда. Или пък обратното, жената праща съпругът си на супермаркет да пазарува и попита го, взема ли сирене? Не съм взел сирене, казва, и веднага да го обиди. Ма ти нямаш ли мозък в главата си? Не мислиш ли? Аз съм ти го написала на листчето. Той гледа, ма не си ми го написала. И така започват да се обиждат един друг и той казва, ма ти не можеш ли да го помислиш? Така че ние женените с тази мисъл вече свикваме, минават години и говорим на съпругите си на висок тон. И тогава идва Святия Дух и казва, виж сестрата и братът, които са сами и не са женени. Виж те как славят името ми, виж техният живот. Така че ние взимаме от тях, брати и сестри, смелост и се радваме за тях. Ти, който не си женен, славиш Господа, пък аз, който съм женен, постоянно се оплаквам и роптая. Какво става? В църквата един от друг си взимаме поучение, един от друг на друг се подкрепяме и да попитаме нещо друго. Имаме ли всички деца? Някои нямат деца.
някои хора, някои братя и сестри нямат деца. След като те се сключили граждански брак, искат от Бога: Господи, дай ни дете. В молитва. Господ ни дава в молитва и едно, и две, и три деца. Но другият, който е неженен и съответно няма и деца, слави Господа, минават годините и този, който е женен и има деца, има семейство, той вече свиква с тази мисъл и започват децата да са му виновни в някои неща. Децата може да сгрешат, да направят някои неща, които не са угодни, и родителите започват да роптаят и казват: защо ти си се родил? Защо си се родил, за да ми направи животът тежък? Но братя, които нямат деца, те са твърди във вярата и славят Господа. Така че ти знай, за твоя утеха е това, братко, който чуваш, че даваш смелост на тези, които имат семейство. В църквата няма този, няма човек, който да е много благословен. Да знаете, в църквата всички са благословени. И тези, които имат деца, и тези, които нямат деца, и тези, които имат съпруги, и тези, които нямат съпруги, всички са благословени, защото всички се намират в Христовото тяло. И в църквата няма дух на малоценност. И в църквата всички дни се грижим един за друг. Няма по-горен, нито по-долен. Всички сме равни. Но какво има? Има смирено мъдрие. Защото всички ние се грижим един за друг. В църквата Христова ние намерихме покой. Намерихме изобилие от Божията благодат. Радваме се на Словото Божие. Радваме се на Божиите дарби. Радваме се на служенията на Святия Дух. Радваме се на Божиите видения. Радваме се на Божиите сънища, които Той дарява на слугите си. Съновидението на Йосиф се сбъдна след 22 години. Ти казваш: Господ ти е обещал да ти подари съпруга или съпруг, но чакай в Христовото тяло. Господ ще отговори на молбата ти. В църквата има благословение. Там е Христовата благодат. И Господ чува молитвите ти и ще даде това, което ти е обещал. Защото и братята, и сестрите, които са около теб, те се молят за теб. В църквата всички са благословени. Благословени са тези, които слушат Божието Слово и вършат Словото Божие. В Небесното Царство няма да влезнат тези, които казват: Господи, Господи, но тези, които вършат Божията воля, който е на небето. Господ те е прибавил в тялото Божие и всички ние се радваме и се молим един за друг. Нека Бог да ни благослови.